Четвъртък е, не е петък, Левски. Четвъртък. Четвъртък е, какъв е денят днес? Денят за квиз. И затова да изпреваря събитът, аз ще ви задам този път един въпрос. Да може не само Гала да задава въпроси в този панел, да се червим ние. Знаете ли кой е филмът с най-висока оценка в платформата IMDb? В историята на киното. Най-високата оценка. Цялата история. Цялата история. Бягство от затвора. Не, но си близо от Шоушенк. Точно, изкуплението Шоушенк. Да, изкуплението Шоушенк има 9.4 от години на сам стои. Наистина великолепен филм. Той е великолепен. Един от любимите ми в моето съзнание. Роми не го е гледала, не мога да се стърпя, просто ще го кажа. Трябваше ли да го кажеш? Майде те ръчна, че не ги чакай, преди малко. Това трябва да се отбележи. Ти не си гледала Шоушенк. Не, трябва да се продължим. Ама има три деца. Ти си заблудяване, момиче. Ние ще напишем един списък. Тя ще зареже децата, все пак. Дайте почивка. Може да ги фърлиш на свекърва, да ги гледа толкова добри неща, говориш за нея. Дай децата, ти гледай филми. Те плюс това са достатъчно големи, така че да ги гледа заедно с тях. Но защо ви казвам, защо споменам изкуплението Шоушенк? Защото тези, които сме огледали, помним, че там главният герой на Тим Робинс, Анди, прекара 19 години обвинен несправедливо в убийството на съпругата си. В крайна сметка успя да избяга. И сега искам да ви разкажа за един мъж, който обаче не е на ушки, не на кино, ами истинският живот е несправедливо обвинен и прекарва не 19 години, ами 34 години прекарва в затвора за нещо, което той всъщност не е извършил. Става въпрос за Сидни Холмс, който през 1988, когато едва на 23 години, още в късното утро на своя живот, целият му живот е пред него, е несправедливо обвинен, че е шофирал автомобил, чрез който двама крадци успяват да оберат две жертви с помощта на огнестрелни оръжия. Тогава криминалистиката не е толкова напреднала. Нямат нито ДНК от Сидни, нито отпечатъци, нито негови снимки. Присъдата му се основава, хора, на свидетелско показание на един човек, който е видял от уличката, в която е извършено престъплението, автомобил, който е подобен на този, който притежава Сидни. Впоследствие той е изправен, знаете как ги нареждат в участъците, поне във филмите, заедно с още 5-6 човека, ти трябва да ги идентифицираш. Жертвите не го посочват него, обаче вече от втори-трети път от зор за ман, понеже на полицията и трябва някой, който да пъхне в затвора, Сидни влиза зад решетките, излезе онзи ден. Ето, вижте го. Мен това, което най-ме впечатлява, че този човек поне привидно не изглежда огорчен. Това е неговата майка, разбира се, която го прегръща, само може да се представи. В този момент си сигурно се дано да успее да ги осъди сериозно. Аз се поразрових и се оказах, знаете, в щатите, всеки щат си има отделна законодателство. Да, отделно законодателство. Оказва се, че на повечето места за година несправедливо прекарване в затвора може да получиш до 50 000 долара. Обаче пък от преди две години двама пак тъмнокожи. И любопитното, че половината от несправедливо обвинените са тъмнокожи в щатите, което означава, че да, има расизъм в тази система. Да, съответно, те са успели да осъдят система за 75 милиона долара. Те са прекарали 31 година тогава в затвора. За съжаление има и други такива случаи. То може би не само в щатите, но проблема не е само обезщетението, което ще получиш. Да, трябва да получиш, разбира се. А това е, че на практика ти излизаш вече на една възраст 50-60. По-голямата част от живота му е минал в затвора. По-голямата част е преминал. Ти не можеш да започнеш каквото иде в живота. Ти трудно би се адаптирал, социализирал. Ти трудно би живял нормално остатък от дни си. Точно в Шоушенк, когато един от най-дълго стоялите в затвора излезна, след дълги години... Морган Фриман ли? Не. А той Морган Фриман играе, но един друг старец, който гледаше една враничка. Той излезна и се самоубил, защото не може да издържи на новото време. Но като си заговорихме за филми, извинявайте, искам само да ви напомня един друг уникален филм на Клинт Иствуд с Анджелина Джоли и с Джон Малкович, който се занимаваше точно с този проблем, законодателната система на Съединените американски щати, защото те, имайки някакво обвинение, което придобива много голям обществен отзвук, задължително трябва да вкарат някого в затвора. Филма се казва Подмяната. Сигурно не си го гледал. Такива филми ми не гледаш. Ти гледаш само там за Спайдърмен. Но както иде. Но това са страхотни филми, наистина. В този филм се зачеква един много сериозен проблем, че там Анджелина и в лудница я вкараха, защото твърдеше, нали, тя и отвлекоха и детето,
И тя си го искаше и доведох някакво дете и викат, ето ти дете. Тя викат, това не е моето дете. А, усещам се. И убеждаваха, че това е нейното дете. Да. И тогава я вкараха в затвор, в Лудници. Ама не само на филм. За несправедливо обвинение. Знам, че Ким Кардашиан, която обикновено с други новини я свързваме, тя беше подела такава кампания и се беше срещала с много така несправедливо осъдени хора, видя имаше, които разказват историята си и се даваше гласност, че това е доста трудно за доказване. На мен, това ми е интересно, как доказват това, Жора, че не е бил просто той? Не са успели изобщо да намерят доказателства. Днес се разровили, са осъзнали, че те нямат никакви доказателства, че е той. Не са намерили безспорни, че не. Пледира, ама чак сега съм разгледали делото и само за да си представите какво е да прекараш 34 години в затвора. В един момент от това видео един човек се приближи, може би негов роднина, с телефон да си направи селфи. Той го попита, ти знаеш ли какво е това телефон? Защото реално смартфона е бил изобретен много. Да. Той вече е бил по средата на преследването. Той интернет не е имало тогава, като е влязъл. А затова ти казвам, това е човек, който влиза в съвършено нов свят. И е много трудно, даже бих казал, почти невъзможно да го възпитава.